Съветвам ви, не изпускайте природата. Природата си има собственик и той е подготвил тази величествена картина за човешката душа. Другите същества не могат да я почувстват, само човекът може да я усети. Затова и той я е създал за човека. Казвам ви, не изпускайте природата. Тя започва оттам. В дълбините на вашето същество има скрито едно скъпо бижу, сега го наричат иманентна или прозаична субстанция. А всъщност това е една елегантна субстанция. Ние сме синове на Адем. Всички ние сме негови потомци. Намерете този скъпоценен камък. Потреблението е един водовъртеж. Всички ние по някакъв начин сме в този водовъртеж, но поне отделете малко време за себе си, едно уединение и спокойно време, едно непокътнато време. И в него си опитайте да запалите собствения си пламък, като контактувате с хора, които вече са го направили. Прочетете техните поезии, книги, писания. Те са за вас. Радио Ислям. Спокойствието, което търсите.